Сега започваме разговор тук в студиото по една много интересна, приятна тема с Станислава Димитрова. Тя е уредник фонд етнография от Историческият музей в Ямбол. Здравейте, добре дошли. Добре, товарили, добро утро. Хубава, приятна тема и много интересен повод. Юбилейно 20-то издание на Кокерландия в Ямбол започва съвсем скоро на 28 февруари. Между другото, това е първият в страната ежегоден фестивал на маскарадните игри, който се провежда без прекъсване с такава продължителност, нали така? Точно така, да. И как успявате там в Ямбол да сте толкова последователни в маскирането всяка година? Да, тази година се навършват 20 години и се провежда 20-тият ни фестивал, 20-то юбилейно издание на Международен маскараден фестивал Кокерландия. Той се провежда под патронажа на министърът на туризма Николина Ангелкова и е с главен организатор Община Ямбол. Как успяваме всъщност да сме толкова години последователни, трябва да благодарим и на групите, които взимат участие. Тук мога да вмъкна, че тази година имаме рекорден брой. Той надброява над 80 групи, над които... Над 80 групи са? Да, само ще вземат участие. Не, това са групи от страната, но обхващат почти цяла България. И групи от чужбина. Откъде ще имаме гости? Имаме от Румъния. Новост в тази година също е един балкански базар, който ще имаме. И взимат участие много балкански държави. Сега ние следим в различни периоди на годината, те са обикновено около това време, в различни краища на страната ни. Има такива фестивали, отразяваме, виждаме какво се случва на тях. Какво е обаче по-специфичното във вашият край? Нещо, което отличава, може би, начинът по който се провеждат самите маски. Ето тук сега и колегите след малко ще могат да видят, в момента вече виждат. Може да ни обясните това, което виждат, какво представлява, какво символизира. В тази посока малко повече информация да предоставим на нашите зрители и слушатели. Да, фестивалите за маскарадните фестивали всъщност са различни. Малко характерна особеност при нашите фестивали е на първо място, че всяка една от кукерските групи играе в характерно за Ямбол и региона нейната селищна носия. Всъщност, Кокерландия е една кулминация на кукерските игри. Те най-напред играят на площадите в селата, а след това при нас се случва кулминацията в града. Отсяват ли се по някакъв признак, по представяне, най-добрите ли идват при вас? Как точно става? Какъв е регламент? Ами има конкурсен характер самото събитие. На 2 и 3 март всъщност ще се проведе конкурсния характер на събитието. Там вече много държим групите да бъдат изцяло автентични и да отговарят всъщност на една маскарадна мъжка кукерска група. Мъжка? Мъжка, точно така, да. Кукерите трябва да бъдат мъже. Задължително. Добре, какво е по-специфичното по отношение на цветовете, може би по отношение на самите маски, по отношение на изпълнението, представянето? Маските също са много различни. Всяко село си има маска, с която играе. Специално тази сега е от Бояново. Те са задължително пъстри. Виждате, имат огледала по тях, за да може... Много важно е кукера под маската да не бъде познат от останалите. Ако това стане, какво се случва? Ми не предвещава добро за годината. Тяхната роля, Кокерландия и кукерите, са празник, който е пролетен. Всъщност, по това време вече се събужда земята, започват да се обработва цикъла, годината се дели на две. В земеделието зимен и летен вече събужда земята. Кукера изпълнява ролята, освен да прогони злото, в сцената се играе, как той разорава, засява, събира реколтата. Малко повече за самият конкурсен характер, как точно ще протече, казахте, и за базар тази година. Да, новост тази година е, че в програмата е включен на 28 февруари. Ще имаме едни кратка анимационна Кокерландия, базар, който ще има и, разбира се, емблемата, която се превърна за нашия град, са гигантските кукерски маски, които обиколиха България. Даден старт беше на фестивалът Сурва в Перник, в знак на добро партньорство между двете общини, разбира се. Тази година имаме една изненада за всички присъстващи и това са 20-та гигантска юбилейна маска, която ще премине през главните улици в града ни, през центъра.
казвате изненада, все пак да ни опишете малко от нея, какво представлява тази гигантска маска и как ще премине толкова голяма, колко е гигантска. Те са 20 общо на брой, които преминават. Размерите специално на тази, която е посветена на 20-то ни юбилейно издание, 5 метра височина и 3 метра общ обхват. Това наистина е огромна. Платформа ще бъде. Да, трябва да премине и да открие всъщност фестивала, който ще бъде официално открит на 1 март с спектакъл на ансамбъл Чинари, а след това с емблематичното шествие на кукерските ни маски. И своеобразно преливане към националният ни празник. Да, и ще приключим на 3 март, като обявим победителите и най-добрите от кукерските ни групи. Празник за Ямбол и за региона. Голям. Точно така. Рекордно участие. Рекордно. Добре, пожелавам ви успехи и много повече от 20, пък и да се виждаме и да разказвате за още по-голяма маска следващата или по-следващата година, може би на 25-та. Надяваме се. Пак когато се заформя кръглата годишнина. Добре, в крайна сметка обаче това са традиции, които са прехвърлени от много-много години назад. Като гледате как подхождат младите към това, има ли бъдеще в тази традиция? Те запалени ли са? Да. Носят ли с